Видях начин как рибата става като пържена, ама без да я пържиш. Или съм попаднала на нещо гениално, или тази вечер ще вечеряме сандвичи. Да проверим. Рецептата се прави с цаца, но в магазина нямаше прясно, естествено. Ето защо взех хамся. Мисля, че прилича на нея. Първо я почистваме. Последната риба. Романтичната част от рецептата приключи. Сега измиваме рибката. И я слагаме в плик. Сигурна съм, че в момента баба ми гледа този клип много подозрително. Добавяме царевично брашно и сол на око. Следва тренировка за бицепс, която е включена в рецептата. И сега тръскате плика. Тръскате, докато брашното полепне по рибата. Опа, скъса се плик. Гледайте да не го продупчи. Нов плик. Сложихме плика в плик и продължаваме да тръскаме плика. Тръскаме плика, тръскаме. Докато брашно полепне. Топ. Слагаме хартия за печене в тиган. И подреждаме рибките в кръг. Поливате с олио или зехтин отгоре. И опаковаме като за подарък. Правим няколко дупки против клаустрофобия на рибата, не на мен. И печем. Може би го държах малко повече. На нея не беше загорял. Пак дупчите и пак печете. И моментът на истината. Ще пробвам. Няма начин. Това е рецепта, която трябва да се пробва. Определено е гениална. Гениална.